5 са домовете за възрастни хора в област Враца. Голяма част от потребителите в тези домове искат да бъдат вакцинирани. За разлика от тях, служителите там нямат желание. Такава е и ситуацията в дома за стари хора в село Липница, който само двама от 18 служители искат да им бъде поставена вакцина. Не желаят. Са уверени още в вакцините, най-вероятно. От дома се радват на сравнително леко изкарване на вируса до момента. По трима човека от служителите и потребителите са преболедували. Бехме ги затворили отделно в изолатор. Имате, които беха в изолатор и те нямаха никакви симптоми. Беха без симптоми. Медицинският персонал, който беше едната сестра, тя беше пак положително без симптоми и тя. И санитарката, която беше част същия. Така че те беха отделно. Към момента няма заразени. Сега в дома има 24 потребители при капацитет от 35 човека, тъй като не се приемат хора от месец март. Свиждания също няма от тогава и някои от възрастните хора са напуснали заради тежката изолация. Други напуснаха, че не могат да издържат на толкова затворени вече една година. Средната възраст на домуващите е 85 години. Те са с най-малко по 5-6 заболявания, споделя директора на заведението. А почти 20 са поискали да бъдат вакцинирани. Но достатъчно информация за страничните ефекти на ваксината няма. Като дойдат сега да ги ще гледаме какви заболявания, ще видим какви са противопоказанията на ваксините. Защото сега нищо не е ясно, разбирате ли. Само казват, те не са опасни, но никой не казва ми какви са противопоказанията на тия ваксини. Защото ние имаме хронични болни с белодробни заболявания, имаме хронични болни с онкологични заболявания, имаме с инсулти, имаме с форми на мозъчно-съдова болест, имаме с сърдечна съдова болест, всекакви с имаме. Те по принцип домовете са така, те не може да са на 90 години и да няма поне 5-6 вида хронични заболявания. Директорът на дома вече е преболедувал вируса и споделя, че на този етап не може да се вакцинира, тъй като първо трябва да установи дали има антитела. Въпросите относно безопасността на ваксината продължават, а на този етап няма достатъчно отговори. А от домовете в селата Хайредин и Попица отказаха да коментират темата.